King Productions. Искам да ми направите една малка услуга, да спрете да говорите за Евгения и нейните деца. С тази песен Евгения поздравява своите деца. Много се гордея с моята дъщеря. Малката фея, малка принцеса на име Паула. Моите синове много здраво мачкат още сега. Малки шампиони и сила в живота на име Адам и Валентин, най-силните юнаци. Адам е силен, Валентин юнак. Не се плашат нито ден, нито мрак, като вихър тичат по света. С усмивки пълнят всички сърца. Бариле, мечаве, онай гудле, Анди Састи Европа. Валентин чист бизнесмен с чиста пара. Адам смел, силен и много тарика. Паула дъщеря, най-добрата на света. Копие на мама Евгения, фамилия непобедима. Евгения много бачка, за да им огача. Парите носи, за дома си се грижи. Най-добрата майка за най-добрите деца. Такава майка няма друга на света. Бариле, мечаве, онай гудле, Анди Састи Европа. Валентин чист бизнесмен с чиста пара. Адам смел, силен и много тарика. Паула дъщеря, най-добрата на света. Копие на мама Евгения, фамилия непобедима. Вали гърми, успехът им звъни. Победата ни в живота няма спирачки. Душмани, гледат